Активирай в БНТ Нюс, чуй новините и нашият робот ще ти прочете новините, докато си зает с друго. Свали БНТ Нюс. Нургил Салимова загуби финала на Световната купа по шахмат. Така българската гордост е вече втора в света. Пожелавам им успех и за напред, и за бъдеще. Нека да се гордее цяла България с нашето момиче. Нови обвинения срещу Георги Георгиев, задържан за жестокото нападение на Дебора от Стара Загора. Какво показва новата съдебно-медицинска експертиза на момичето? Отново изоставени мигранти на автомагистрала Тракия. Има ли опасност за живота на мъжете, открити тази сутрин в микробус? Това са новините в 18. Добър вечер. Българската гордост Нургюл Салимова остана втора в битката за Световната купа по шахмат за жени в Баку. Това е горещата спортна тема днес. И макар да загуби финала, Нургюл накара цяла България да следи с трепет случващото със столицата на Азербайджан. Илиян Енев е в студиото с подробностите. Здравей! Добър вечер, Дани. Да поздравим Нургюл Салимова, независимо от поражението, което претърпя от рускинята Александра Горячкина, но тя се държа достойно и наистина заслужи тези поздравления от наша страна. Сега ще ви разкажа какво стана днес и как се стигна до поражението на Нургюл Салимова, която наистина се справи на ниво, но в днешния тайбрек по бърз шах българката бе надиграна след ремис белите в първата партия и загуба с черните във втората. Първите две партии по класически шахмат в събота и неделя завършиха с ремита и по регламент в днешния се проведоха две партии по ускорен шах. В първата партия за деня, в която Салимова без белите фигури, двете направиха реми на 42-я ход с трикратно повторение на позицията, инициирано от рускинята. Във втората Салимова избра да играе вариант, от който от самото начало без пешка по-малко. Българката дълго време държеше равна позиция, но Фенчпила допусна грешка и се предаде на 105-я ход. Горячкина ще вземе 50 000 долара за победата си, докато Салимова ще получи чек за 35 000 долара. И трябва да кажем, че още с достигането си до финала, Нургюл се класира и за турнира на претендентките за световната титла. Тук мисля, че парите не са най-важното нещо, а по-скоро това, което тя постигна срещу съперничката си. Въпреки загубата, отново казвам, не е малко това. Благодаря ти. Остава ни да пожелаем на Нургюл това да е само началото на една блестяща кариера, която те първо е чака още спорт, след малко в новините. А каква е обстановката в Крепча, родното село на Нургюл, и как близките й приеха второто място на царицата на българския шахмат? Теодор Стамбулиев е там. Здравей! Здравей, намираме се пред къщата на Нургюл, но родителите й бяха прекалено развълнувани, за да застанат пред нашата камера. Иначе обстановката тук, разбира се, е празнична и хората приемат второто място като първо. Още повече, че село Крепче вече стана световно известно на шахматната карта, наред с други местни забележителности, които няма сега да изброявам. Днес цял следобед младежи с мобилни телефони следяха двобоят на Нургюл и реагираха много така положително на нейната победа, защото макар и второ място за тях, това е първо място. Както казах, родителите не могат в момента да говорят пред нашата камера, но за това интервюирахме нейни съселени и роднини. Вижте. Нургюл за нас е световна шампионка, независимо, че загуби. Ние ще я посрещнем категория герой. Нургюл, ако не беше, до сега никой нямаше да знае село Крепче къде се намира. Сега и България да се гордее с нея. Това ни беше късмета. Може би, ако имаше треньори, психолози при нея, чеш да бъде много по-различно. Нали, след игрите с напътствия, чеш да бъде много по-добре. Обаче, до последно се държа както трябваше на масата. Точно това е хубавото. За мен това е нещо невероятно и то повече от нашия край. Търговишкия, че дал човек, който прослави България и в женския шах. От 5-6 години тъй си спомням, играеше с дядо и после с баща и тъй. Те са шахматисти и те. То от малко се личеше още, че ще е талантлива. Много
учена, трудолюбива. Пожелавам ми успех и за напред, и за бъдеще. Нека да се гордее цяла България с нашето момиче. А ние пожелаваме на Нюргюл много златни медали и много участие в много други световни първенства. А хората тук се зарекоха, когато разберат кога ще се върне Нюргюл в село Крепче, да й устроят специално посрещане. Благодаря ти, колеги. Благодаря ти за това включване. Теодор Стамболиев с първите реакции в родното село на Нюргюл Селимова след второто място на Световната купа по шах. Другото от деня. Пожар между Казанлък и Мъглиш в близост до складовете на военния завод Арсенал. Към този момент няма опасност за населените места. Десислава Петкова е там. Добър вечер, Деси. Добър вечер. Току-що в гасенето на пожара тук се включи и хеликоптер. Да, пожарът избухва в близост до складовете с оръжейна продукция на военния завод Арсенал, но не е успял да достигне до него. Огънят обхваща много голяма площ, по-голямата от която е Борова гора. Според горски служители, борът, който е изгорял тук, е наблизо 50 години и в момента продължава гасенето, като в него се включиха освен огнеборци около 10 противопожарни екипа и горски служители и доброволните формирования. Общините Казанлък и Мъглиш осигуриха водоноски, за да могат да зареждат с вода както пожарните автомобили, така и доброволците, които работят на място тук. Огънят достигна и до претоварната станция за битови отпадъци на община Казанлък, но към момента няма опасност да влезе в нея. По целия периметър има дежурни екипи, които следят разпространението на огъня, но гасенето тук е много трудно, защото днес температурите достигнаха близо 36 градуса, а вятърът е много силен с променящи се посоки, а част от пожара бе в труднодостъпна местност, където не могат да достигнат автомобили. Осигурена е тежка земеделска техника, която работи на място, за да прокарва просеки и да ограничи разпространението на огъня, а борбата с него тук продължава. Да си благодаря ти, Десислава Петкова, с информация за пожара между Казанлък и Мъглиш. Нова група от нелегални мигранти беше задържана от служители на МВР тази сутрин. 28 души са били изоставени в микробус близо до прохода Троянови врата на автомагистрала Тракия. Мъжете са били силно дехидратирани и изтощени. Полицията издирва шофьора на микробуса. Сигналът за изоставения микробус е подаден малко след 9 часа тази сутрин. При пристигане на патрула, както вече посочих, чули са, че отвътре се тропа, блъска се, има зов за помощ, разбили са вратата и тогава мъжете са почти изпаднали от микробуса. В превозното средство са натъпкани 28 мъже без документи, част от тях в тежко състояние. Откарани са в болници в София и Пазарджик. Оттам обясниха, че мигрантите са били силно дехидратирани и недохранени. По данни на спешните медици става въпрос за коматозно състояние. Всички са много дехидратирани. При всички положения са били в място, където има малко въздух, защото са в хипоксия. Увредено общо състояние, грижим се за тях. Към момента опасно за живота им няма. Най-тежко състоянието на момчето на 17 години, той е на кислород. Мъжете обяснили, че пътуват от 2 седмици, а крайната им цел била Франция. Полицията издирва шофьора на микробуса. Използваме следови кучета с оглед издирване на вероятния водач на превозното средство. Акцията доведе до километрично задръстване. В сряда се очаква да бъде връчена призовката на Калина Сакско-Бургоцка след катастрофата, предизвикана от нея. Днес и свидетелите на инцидента и институциите бяха по-премерени относно случилото се. Айше Сели е пред двореца Царска Бистрица в Боровец. Добър вечер, Айше.
Добър вечер. Ние се намираме пред двореца Царска Бистрица, където около обяд успяхме да заснемем княгиня Калина, докато се разхождаше в парка с своите кучета. Иначе сравнително спокойно беше тук през целия ден. От една страна, защото в понеделник дворецът и паркът към него са затворени за посетители. Само няколко коли, които се опитаха да преминат бариерата и портала, успяхме да видим тук. И точно в този момент се появи и служителката на двореца, която е била с княгиня Калина в деня на катастрофата. Тя отрече твърденията, които се появиха по-рано през деня, че княгинята е изяла няколко кофички с кисело мляко, имайки се предвид, че по този начин се е опитвала да намали концентрацията на алкохол в кръвта си. Ето какво още разказа тя като очевидец. Едно мляко да, защото не беше яла. Вие представате ли 6-8 кисели мляка? Кой би ги изял? Това 40-50 килограмовата княгиня Калина. Нормално ли е това? За това няма да говоря, защото се изопачават неща. Днес бяхме и пред хотела, където се е случил инцидентът. Неговия наемател също се въздържа от коментар, а единственото, което напомняше за случката от събота, бяха циментираните сакси пред самия хотел, които са били ударени, а очевидци ни разказаха, че полицията е помолила и съседните заведения за записи от камерите, а това, което също така органите на реда са споделили пред тях, е, че от хотела първоначално са отказали да им предоставят записи. А дали ще бъдат повдигнати допълнителни обвинения, освен това за шофиране с над 1,5 промила в кръвта, предстои да разберем в сряда, когато от МВР ще връчат и призовката на княгиня Калина. Айше, благодаря ти. Айше Сели, с продължение на историята за катастрофата с княгиня Калина, още в новините в 20. Съкращава се времето за отчитане на алкохол и наркотици в кръвта на водачите от 6 часа на 15 минути. На есен се задава нов ремонт на наскоро ремонтирания наказателен кодекс с санкциите за пътните нарушители. До петък пък нова методика ще помага на полицаите да прилагат новите наказания. Това стана ясно след среща на юристи от парламентарната група на ППДБ с вътрешния министър Калин Стоянов. Зачестилите спорни отнемания на превозни средства са една от причините за днешната среща. Първо трябва да видим защо в момента закона се тълкува превратно и защо реално се стига в момента до временно отнемане на моторното превозно средство, въпреки че в закона такава възможност не е предвидена. Ние единственото, което в момента променихме, е възможността със съдебното решение или задължението в някои текстове, съда да конфискува автомобила. Никъде не сме записали, че този автомобил временно се отнема до произнасяне на съда. Според Явор Божанков ще се наложи нов ремонт на наказателния кодекс още тази есен и даде пример. Законът се нуждае от промяна, защото той не дава яснота, когато двама съпрузи в режим на съпружеска имуществена общност имат автомобил, ако той се отнеме, отнема ли се или неговата равностойност трябва да се заплати. Фирми, които дават коли под наем, фирми с много скъпа строителна техника, ако те попаднат по тези санкции, е възможно живота на един професионален шофьор да бъде унищожен или дейността на една фирма да бъде спряна. По време на срещата е станало ясно, че ще бъдат закупени нови машини, които ще скъсят изследването на една кръвна проба от 6 часа на 15 минути. Ще се прецизират и спорните тестове за наркотици. Става дума за хора, които са употребявали определени разрешени медикаменти, които биха могли месеци наред да останат без автомобил, без да имат вина. До петък ще има общи методически указания за прилагане на промените в наказателния кодекс от МВР и прокуратурата. Тъй като в момента може да кажа, че в Видин окръжния прокурор ти казва да правиш едно нещо, което е различно от това, което ти казва да прави окръжния прокурор в Пловдив. От есента известия за извършени нарушения на пътя ще получаваме по мейл или с СМС, става ясно от Фейсбук страницата на Продължаваме промяната с хаштаг Кабинет Денков. Там се посочват и мотивите за приетите от парламента драстични мерки срещу пияни и дрогирани шофьори. Прокуратурата повдига нови обвинения срещу Георги Георгиев, задържан за жестокото нападение над 18-годишната Дебора Михайлова от Стара Загора. Той ще отговаря за нанасенето на 2 средни телесни повреди, за закана за убийство и за принуда. Това стана ясно след като излязоха резултатите от петорната съдебно-медицинска експертиза на момичето.
Новата петорна експертиза на момичето отчита нанесени две средни телесни повреди. Заключенията са на лекари от Пловдив, след като всички съдебни медици в Стара Загора си направиха отвод. Те отказаха да работят по случая, след като лекарят изготвил първоначалната експертиза, беше временно отстранен от длъжност, след като постанови лека телесна повреда на момичето. Причинени са две средни телесни повреди. Едната се изразила в черепно-мозъчна травма, мозъчен отток, лека мозъчна контузия, която е довела до временно разстройство на здравето, опасно за живота. И съответно втората по вид средна телесна повреда е обезобразяване, което се е изразило с множество прорезни рани по лицето и по тялото на пострадалата. Районната прокуратура в Стара Загора обединява разследванията по двете досъдебни производства спрямо Георгиев и ще му повдигне нови обвинения. След упражнена сила и удар с умрук, против волята на пострадалата и сломявайки волята й, обвиняемото лице е остригало главата й. Според адвоката на момичето, новите обвинения ще променят квалификацията на делото. Той съобщи още, че състоянието на Дебора бавно се подобрява. Но все още изпитва затруднения, смисъл такъв кошмари сънува, ограничава връзките с останалите с останалия свят и е затворен в себе си. Така че травмата и шока трудно могат да бъдат преодолени за такъв кратък период. Междувременно адвокатите на обвиняемия са изпратили искане до изпълняващия функциите главен прокурор Борислав Серафов разследването по случая да се проведе в друг съдебен район. Това почва да прилича все повече на един инквизиционен процес. Всеки един прокурор, който дръзне да си изрази вътрешното убеждение различно от това, което обществото иска, той бива или отстраняван, или му е искана оставката, или срещу него се образуват досъдебни производства. И по този начин всички прокурори, според мен, в съдебния район на Стара Загора, в момента работят под страх. Ако вината на Георги Георгиев бъде доказана, го заплашват до 10 години затвор. Работещи в спешната помощ, организирани от Синдикат Защита, отново излязоха на протест. Те не са съгласни с разпределението на допълнителните 30 милиона лева за възнаграждения и поискаха оставката на здравния министър и на премиера. Министър Христо Хинков им отговори, че заплатите в спешната помощ са увеличени с 22%, а тези в РЗИ с 20%. 1500 лева става заплатата на шофьорите в спешна помощ след увеличението с 22%. С около 300 лева повече ще взимат лекарите. Смятате ли, че това съотношение трябва да се намали? Смятате ли, че лекарите няма да реагират и то много по-значимо, отколкото сегашната реакция на шофьорите в спешна помощ? На 22% увеличение на заплатите, защо не сте доволни? Защото шофьорите, фелшери и така нататък, които миналия път бяха ощетени, им бяха дадени по 100 лева, сега им се дават по 200. Разликата става изключително много голяма. На 1060 лева сметнахте ли колко са 22%? И след като минат след отдръжки, колко пари се получават реално взети? От синдиката поискаха 600 лева повече за шофьорите на линейки, 500 за фелчери и 400 за спешните медици. От отрасловия съвет не приеха предложението. Протестиращите не са съгласни с размера на ваучерите за храна. Ваучера е 2 лева. Вече повече от 15 години за 12 часов работен ден. Не може 2 лева да се нахраниш ти за 12 часа. На протеста бяха поискани и оставки, а пред Здравното министерство полетяха жълти стотинки и ключове на линейки. Отговорът не закъсня. Най-лесно е да се иска оставка и най-лесно е да се подава оставка, но най-трудно е да се разбере в дълбочина какъв е проблема. А проблема е забатачен от много години. В никакъв случай не може да се реши за 2 месеца. Министър Хинков отсече. Разговорите с защита бяха до тук, а от синдиката контрираха. Протестите продължават. Темите от света. Нов пожар в Централна Гърция. Стихията е в област Беотия и от нечовешки живот, а по североизточното крайбрежие пожарите продължават вече трети ден. Силни ветрове разпалват стихията край Александрополис. 12 села около пристанищния град бяха евакуирани. Огънят не пощади дори църква в едно от тях. Хиляди декари, горски и земеделски площи, множество жилища, пчелни кошери и ферми са унищожени. Пожарите по крайбрежието бушуват на три основни фронта, като най-големият е в село източно от Александрополис.
Украина ще може да използва обещаните от Дания и Нидерландия изтребители F-16 само на собствената си територия. Това обяви датският министър на отбраната ден след като стана ясно, че Дания и Нидерландия ще бъдат първите държави, които ще предоставят на Киев натовски изтребители. В реч от Копенхаген, украинският президент заяви, че с новите самолети Русия със сигурност ще загуби войната. От Москва предупредиха, че подобен ход ще доведе до ескалация на конфликта. Бурни овации с развети синьо-жълти флагове посрещнаха Володимир Зеленски в Копенхаген. Пред множеството той заяви, че с обещаните изтребители F-16 поражението на Русия е неизбежно. Скъпи приятели, днес съм уверен, че Русия ще изгуби тази война. С аплодисменти беше посрещнат и от депутатите в датския парламент, където благодари, че най-накрая молбите му за F-16, които бяха отправени непрекъснато от началото на войната, се сбъднаха. Руското зло поразява с болка и смърт украинските градове и села, но Москва открито казва, че Украина не е достатъчна. След нашата страна ще принесат страданието към Европа и към целия свят. Всички съседи на Русия са застрашени, ако Украина не надделее. Самолетите F-16 едва ли ще повлияят на контраофанзивата на Украина, тъй като първите изтребители ще кръжат в украинското небе едва от началото на 2024 година. Около нова година първата група самолети, около 6, да бъдат изпратени от Дания в Украина. Следващата година ще бъдат предоставени още 8, а последващата още 5 самолета. Украински пилоти вече се обучават в Дания, предстоят тренировки и в Румъния. Ще са необходими поне още 6 месеца за обучение на украинските инженери и механици, заяви украинският министър на отбраната Олексий Резников. Дания има общо 43 изтребителя F-16, но страната прави преход към по-модерните F-35. Не е ясно колко изтребители ще предостави Нидерландия, която също заменя наличните си F-16 с F-35. Нидерландия притежава 42 изтребителя F-16, но част от тях са ни необходими, за да помогнем при обучението в Дания и по-късно в Румъния. Проучваме дали останалите могат да бъдат предоставени на Украина или се налага обновяването им. Предоставянето на F-16 стана възможно след като в петък Вашингтон даде официално разрешение и така за първи път от началото на войната Украина ще получи натовски самолети. Досега Словакия и Полша предоставиха на Киев всичките си съветски изтребители. Под предлог, че Украина сама трябва да определи условията за мир, Дания прави така, че Киев да няма друг избор, освен да продължи да избира военната конфронтация, реагира руският посланник в Копенхаген Владимир Барбин. Туризъм и политика сега все по-широк отзвук придобива жестът на италианския премиер Джорджа Мелони, която плати с лични средства сметката на свои сънародници в Албания, докато била на посещение със семейството си в албанския град Берат. Тя попаднала на видео от камера за наблюдение, което показвало как 4 италианци напускат заведение без да платят консумацията си. По-късно на среща с албанския премиер в Вльора, Еди Рама се пошегувал със случката. Мелони веднага поръчала на италианския посланик в Тирана да й уреди неплатената сметка от 80 евро. В акаунта си във Фейсбук Мелони написа, че е платила от джоба си консумацията на 4 италианци. Илиан Енев отново е тук със спортните теми. Здравей отново, Дани. Днес много наистина спорт в емисията, но имаме любопитни теми, както вече стана въпрос. Българският футболен съюз ще продължи с неправомерното изключване на още клубове. Това заяви Димитър Бербатов, според когото над 3000 деца са спрени да практикуват футбол, защото са част от тимове, подкрепящи кандидатурата му за президентския пост в централата. Бербатов твърди, че изключването на клубовете се е случило тайно, без знанието на потърпевшите и без право на защита от тяхна страна. А действията на БФС са породени от факта, че въпросните клубове са искали свикването на конгрес. Казано е в документите, които те получават, общи обяснения от фона уронване престижа на Българския футболен съюз. Получава се един вид чистка. Когато се стигне до конгрес, тези клубове, които са изявили желание, както е по устав, да се свика конгрес, всъщност са изключени, нямат право на глас и хората, които сме опозиция или пък който и да е кандидат, остава без хора, които да гласуват за него. Тънката схема, по която искат да се случват нещата.
До този момент футболната централа е извадила от регистрите си 136 клуба, а от екипа на Бербатов заявиха, че има списък с още около 100 тима, които ще последват съдбата им. Днес бившият капитан на националния отбор е имал среща с министър-председателя Николай Денков и министъра на спорта Димитър Илиев, като темата на разговора им е била именно случващото се в БФС. Мисля, че е крайно време и призовавам държавата, министерството в лицето на министъра на спорта, да вземат отношение по този въпрос. Надявам се, никой не остава с впечатлението, че съм се предал или сме се предали, извинявам се, тъй като аз не съм сам. Продължаваме, бориме се, колкото ни позволяват силите и възможностите по линията на закона. От Министерството на младежта и спорта обявиха, че ще изискат от Българския футболен съюз пълната информация за изключените 136 клуба. Водогорец продаде всички билети за домакинството си на нидерландския Гранд Аякс от Лига Европа в четвъртък. Тимът от Разград обаче претърпя разочарование във вътрешното първенство. Шампионите загубиха гостуването си на Черно море с 0-1 във Варна. След гръмките победи над Астана в Лига Европа и ЦСКА в първенството, Лудогорец направи грешна стъпка на тича. Черно море пък постигна пети пореден успех през сезона в шампионата, за да оглави класирането. Малко очаквано единственият гол в двобоя реализира защитникът Цветомир Панов в 56-та минута. Малко по-късно домакините имаха претенции за дуспа, след като Алекс Фернандес беше съборен от Сон в наказателното поле, но сигнал от съдията Гидженов не последва. В продължението на мача след намесата на VAR, Игор Пластун получи директен червен картон за удар в лицето на Машадо. В края на срещата, след словесен спор с феновете на варненския тим, Матиас Тисера също беше изгонен, като само бързата реакция на Илян Илиев предотврати по-сериозни ексцесии. Не тръгнахме да се надиграваме, тъй като Лудогорец отбор и го показва и на последните матчи в Европа и в първенството, че може да се надиграваш и дори да ги надиграваш, но за кратки периоди. Първото по време не бяхме така